уважаеми колеги, взимам думата по повод негативната кампания спрямо българските и румънски граждани, инициирана в британското публично пространство от нашия колега господин Фараш, който сигурно му носи краткосрочен политически дивиденд, но насажда негативни стереотипи и омраза между европейски граждани, което е недопустим лукс, който нито един от нас в качеството ни на евродепутати не следва да си позволява. Считам за недопустими обидните квалификации, включително, че българската икономика се контролира от мафията и че българите ще залеят трудовия пазар на Великобритания. В тази връзка ще обърна внимание на две основни неща. Първо, ако искаме да имаме интегриран единен пазар, то с нарушаването на една от основните му свободи мобилността на работниците в рамките на Европейския съюз, няма как да се генерира растеж и да се повиши конкурентоспособността на Европа. Второ, нека уважаваме страни като България и нейните трудолюбиви граждани, които въпреки кризата се умяха да осигурят стабилна макроекономическа рамка, основана на прагматична фискална политика, която гарантира по-добри показатели от средните за Европейския съюз по отношение на дълг под 15% и дефицит под 2% от брутния вътрешен продукт, както и по-сък данък от 10%. Благодаря ви. Grazie, questo era l'ultimo intervento. La prossima seduta ci sarà domani, 5 febbraio, dalle ore. И така приключваме с днешното заседание утре от